Здравейте! Днес ще си говорим как се представят изображенията в компютъра и от какво са съставени те. За тази цел ще си помогнем с програмата Paint, която вероятно всеки от вас е виждал. Най-малката градивна частица на картинките, представени в компютъра, се нарича пиксел. Единичен пиксел в Paint можем да нарисуваме с моливчето. Вероятно при вас не се вижда, защото точките, които се получиха, са много дребни. Но когато увеличим малко размера на изображението, виждаме, че пикселът представлява единично квадратче. Когато увеличим размера на моливчето, можем да получим пиксел, който е съставен от общо 4 квадратчета или двоен пиксел. Това може да ни наведе на идеята, че от пиксели можем да съставим и по-сложни изображения, освен точки. Ето, например, това е една линия. Гледана отдалеч, тя изглежда като обикновена права, а когато се загледаме отблизо, виждаме съставящите единични пиксели. Когато намалим отново размера до 100%, можем да си представим, че сме се отдалечили от линията и вече не виждаме единичните пиксели. Другата възможност за съставяне на изображения в компютъра се нарича вектор. Векторът е едно въображаемо понятие, което ние ще рисуваме чрез стрелкичка. Най-общо казано, векторът свързва две зададени първоначално точки. Той обаче се различава от понятието права и за него ще си говорим подробно в някои от следващите ни лекции. За сега можем да споменем, че когато имаме изображение съставено от вектори и го увеличаваме, то не губи качеството си, за разлика от изображенията, които са съставени от пиксели. Ето сега ще видим едно обикновено изображение, как изглежда, когато го увеличим отново до 400%, както преди малко направихме с линията. Тук може да видите съставящите картинката отделни пиксели. И наистина да се убедите, че начинът, по който изображението се представя в компютъра, е чрез двумерна мрежа от квадратчета, които ще наричаме пиксели. Тази двумерна мрежа в печатната индустрия наричат растер. Оттам идва и понятието растерна графика. Това не е нищо сложно, а означава просто начинът, по който представяме изображенията в компютъра чрез пиксели. Например, форматите JPEG, Bitmap, PNG всички спадат към растерната графика. И за нея по-подробно ще си говорим днес.